17-годишният Стойчо Младенов от Троян е отговорил най-пълно на критериите на журито на 300 та издание на младежкия конкурс за поезия Веселин Ханчев. Текста да бъде добър, да вълнува и да казва нещата по различен от познатия до сега начин. Първата стихосбирка на Стойчо Младенов видях как дядото ще бъде представена на церемонията по награждаването на конкурса през 2014 година. Две втори награди отсъди журито с председател Георги Господинов и членове Силвия Чолева и Яница Радева. Те са за Димитър Ганев и Златина Димитрова от София. На трето място е Александър Димитров също от София. Журито присъди 9 поощрителни награди. На 15 ноември от 18 часа в читалище Бачо Киров, София ще се проведе среща и литературно четане на участниците и наградените в конкурса. На церемонията по награждаването на античната улица в Историческия музей в Стара Загора бе връчена и наградата Николай Лилиев, която тази година е за поетесата и преводача Виолета Бончева. Конкурса за младежка поезия Василин Ханчев се организира от Община Стара Загора, библиотека Родина и къща музей Геомилев.